до Бога. Там, където Бог го очаква в Христа. Татко Небесен, аз ти благодаря тази сутрин, защото призваните са на това място, избраните са на това място. Да чуят волята ти, Господи, да чуят намеренията ти. Господи, няма нито един подобен на Тебе, който може да се сравни по слава, по подобие, по личност, по лице, Господи, по сърце, по Дух Божие. Ти си единственият Татко Небесен. И ние, човеците, го разбираме, че Ти си всемогъщ. И Ти желаеш това, което е Христос, да бъде наш живот, Боже. И Ти желаеш това, което наистина си Ти, Боже, да бъдеш наш и ние да бъдем Твои. Боже, благодаря Ти в името на Отец, Сина и Святия Дух, че тази сутрин Ти ни събра, Господи. И аз знам, че Твой Дух ще ни смири, Татко. Знам, че Твой Дух така ще направи, че да ни сломи още повече, Господи. До толкова, че да се изгубиме в Тебе, Боже. Да нямаме наша личност, да нямаме наши разсъждения, да нямаме наши пътищия, но всичко, което си Ти, Господи, да бъде в нас, да бъде наш живот и ние да бъдем отделени за Тебе. Боже, Ти плати цената за живота. Ти плати цената за вечния живот. Ти плати цената за истината. Ти плати цената за духът на Бога, който си Ти, Боже. За този, който не преминава. Ти плати цената всеки един от нас да живее и да сме там, където Ти си, Господи, и да бъдеш с нас за винаги в вечни времена. В името на Отец, Сина и Святия Дух да бъде царството и волята Ти. Бъдете благословени тази сутрин. Приятели, седнете. Добре. Вие знаете много добре, приятели, че в сътворението, когато Бог създаде човека, Той даде заповед на мъжът да не се докосва до дървото на познаването на доброто и злото. Но човекът го направи. Вие знаете. Вие знаете, историята е такава. И за много хора това е легенда, за много хора това е мит, но това е самата реална истина. Че човекът падна в прегрешение поради заповедта на Бога и той не устоя. Жената на мъжът реши да види какво има в това дърво, защото беше много прелесно, защото беше много хубаво, много интересно, много дърво, което наистина просто заслужаваше внимание. И това беше едно падение, което много малко хора го читат за падение. Те дори не се замислят за него. Но това е падението, което всеки човек се ражда с него. Падението, който всеки човек го преживява. Идвайки на земята, ти влизаш в това падение. Твоето влизане в света преминава през това падение. Ти няма как да избягаш от това падение. И ти го разбираш. С вътрешността си, с сърцето си, с намеренията на ума ти. С всичко това, което става в тебе и около тебе, ти разбираш, че всичко това е паднало в бунт към Бога. Ти го разбираш. Но тази сутрин няма да говоря за първото падение. Ще говоря за второто падение. И ти си казваш, има ли второ падение? Тази сутрин ще говоря за него. Има второ падение. И това второ падение дойде в деня, който Христос беше издигнат за Бог. В деня, който Христос беше издигнат за личност прославена от дясно на Отца. И всяко нечестие, власт и сила, което излезна против Него, падна още веднъж в бунт към Бога. Още веднъж се срина в бунт към Бога. И оседна натам. Всеки, който проповядваше лъжливо името на Христос, падна още веднъж пред Бога. И оседна натам, който използваше името на Бога Христос на празно, падна още веднъж. И оседна натам всеки, който лъжливо говореше, че Бог е баща му и че Бог го учи, че Бог му говори, а не върши волята и правдата Христос, падна още веднъж. Дали сме паднали пред Христос? Паднали сме. Всички сме паднали. Защото дървото на живота в първото падение беше забранено да се докосне. И те в бунт не устояха и тръгнаха. Дървото на познаването на доброто и злото. И те тръгнаха бунт да докоснат това дърво и да го имат.
Второто падение беше мъдростта на Бога, като избра сина и даде дар от дървото на живота. Но те го презряха и не го искат. И не искат да се допират до него. И паднаха. А Бог даде. Каза, вземете и яще. Вземете и бъдете спасени. Бъдете синове и дъщери мои. Но паднаха всичките. Няма човек, който да не падна пред Христос. Няма човек, хора. Учениците и те са паднали. Апостолите и те са паднали. Всичките. Никой не е могъл да устои до край. Защо е така? Защо говоря така ли? Защото заради благодата. Величието на тая благодат, която е дадена от Отца, за да издигне всичките в пътя на истината. Той не иска ти да се докоснеш до живота чрез твоята сила, мощ и желание, но по благодат да достигнеш до Христос и Христос с благодат да ти бъде даден. Затова си в бунт. Затова християнството ти не е християнство, а е човешко християнство, защото е препълнено с сила. Падение ли е това? Падение. Защото не те достигна благодат, а те достигна път, нечестие и човешка поход. Падение ли е това, пита? Падение. Паднахте ли пред Христос? Паднахте. Много сериозно, нали? Виждате? Сега разбирате ли защо трябва да сте размазани от Христос? Той не желае да го докоснете, ако вие не разберете падението пред Него. Че Той е великият Господ, че Той е единствения. И ти няма как да го доближиш, ако наистина благодата не те достигне, за да ти приведе в Него. Кой е този, който ще ти даде дървото на живота? Достигаме до единствения отговор. Личността на Святия Дух. Единствения, само единствения, който може да ти изкара това падение пред Христа. Пак ще го повторя. Религията е позволена да я има от Бога. Непознаването на Бога. Мерзостта, това да покваряваш името на Исус, да осветяваш царството на Бога, да лъжеш, да мамиш в името на Исус, е позволено от Бога, за да се осъзнае цялото човечество, че е паднало пред Сина, в бунт към Сина. Колко от вас разбирате това? Разбирате ли го? Ще го разберете. Нито един няма достоен за Новия Завет. Нито един. Нито един. При все, че говорим за християнство, ние сме паднали. Паднали сме пред Христос, хора. Ние не устояхме. Тогава какво? Боже, ако ти не го направиш, Господи, ако ти не ни дадеш Христос, ние сме погубени, Господи. Не можахме, Боже. Както в Едемската градина. Сега и поради Христос. Дойде дървото на живота до нас, но ние по-човешки искахме да вземем от Него. С бунт в сърцата си към Бога. Затова нямаме Христос. Защото единственият, който дава Христос, е Святия Дух. Съгласни ли сте, братя? Да. За да продължа да говоря. Първото падение. Падението, което Отца каза към човека, създаден от пръст. Той не устоя. Второто падение. Падение, което е заповядано да го има. Чувате ли? Как казва, Бог иска да падне пред Христос. Да. Всеки един да падне. Да се види, че великата слава е от Него и великата благодат идва от Него, а не от твоите сила и молитва и там човешки разбирани. Чувате ли, брате? Филип, нали го разбираш това, което казвам? Няма личност, която да не е паднала, която да не се е отрекла от Христос. Но ти, религията те учи да се противоположно на това, което ти казвам сега. Те те учат друго. Ти идваш и по-човешки си в някакво общение с Бога. Не лъжи себе си.
Общението почва чрез Святия Дух в благодата. Затова много години, много тежки години, ние преживяваме живот на непознаване на Бога. Защото Бог иска да ни покаже. Хора мои, не разбирате ли, че единствено в когото благоволявам, в единствено в когото избрах, това е Христос. Всеки един от вас е паднал пред Христос. В отричане от Него, в заблуда от Него, в това, че не го познаваш, а ползваш името Му. За това, че има църкви, които не познават Бога, а използват табелата на името Му. За това, че хората свещено служат, но нямат Бога. Това е истинското падение, което преживява човечеството след идването на Христос в слава. И човекът падна още веднъж пред Бога. И вие се чудите защо става така с нас ли? Защо идва Святия Дух и започва да изисква и да дава благодат и вие се придвижвате, искате ли, не искате, вие растете, виждате ли какво става в живота ви? Не сте мисли, че ти не си по-специален от никой друг. Ти не би могъл да направиш нещо по-различно. Аз съм по-добър от тоня пастор. Не! Ако направиш нещо по-път, ти ще бъдеш същия, дори и по-лош. Ако вземеш да правиш църкви, ти ще бъдеш същия. Дори и по-лош, по-крадлив, по-лъжец, по-избамник. Защото няма създание, което да не е паднало пред Христа. Всички се отрекохме от Него. Но ти така не мислиш. Ти си мислиш, че си вярваш. Тежко е, брате, нали? Тежко е много. Страда ли ти сърцето? No. Така е. Защото ни един няма, който може да се похвали пред Бога. Падна Адам заради заповедта на Бога. Паднахме и ние заради това, че Христос дойде и не го приехме, не го разбрахме и не приехме от Бога дървото на живота. Той ни го даде даром, а ние казахме не! Вече сме се напоили с новия живот, той, който нашия си. С нашото дърво, с нашето нещо. Паднахме ли? Паднахме. Кой ще ни дигне? Духа на Бога. Кой ще ни научи? Святия Дух. Кой ще ни даде благодата? Святия Дух. Кой ще ни зяви Христос? Святия Дух. Кой ще го положи в нас? Святия Дух. Амин. Може ли един от нас да се похвали с християнство? Не. Но се хвалим с Бога, с Христа, че ни достигне изобилие благодат, за да приемеме Бога. Сега виждате ли за какво покаяние става на въпрос, приятели? Някой си мисли, покаявам се. От кое? От кое? От греха ти. Той не е важен за Бога. Защото важният за Бога е Христос. Когато ти оценяваш кръвта Му, ти влизаш в една благодат, която само Той ти я дава. И това Святия Дух го прави. Паднахме ли? Паднахме всичките до един. Религията ще признае ли, че е паднала пред Христос? Не! Те ще признаят ли тия високоумци и законоучители? Никога! Те ще кажат, ние говорим името на Исус и за тях това ще бъде достатъчно. Ние слугуваме заради името на Исус и за тях това ще бъде достатъчно. Но никога няма да го познават. Никога няма да го виждат славата Му. Но никога няма Духът на Бога да управлява действията, делата и никога благодат няма да ги достигне. Те ще живеят в падението си пред Христа. Затова, че се отрекоха от Него и пожелаха живота на това щеславие, живота на това падение, което самите те си го избраха. Защото Бог даде свобода от първото падение заради това да имат хора, живеещи като синове в Христа. Разбирате ли тази сутрин какво ви говоря? Сега виждате ли защо дойдохте от казанлък? За да имате живота Христос. Вас си достигне една благодат, която идва от Святия Дух, приятели. Срамувате се да признаят, че сте паднали и че сте изоставили Бога и че никога не сте имали дървото на живота. Плодът на правения дърво на живот, който е мъдър и придобива душата си. Който е мъдър, придобива душата си. Ти без това дърво на живот, който е Христос, не би могъл да бъдеш спасен. Не би могъл. Кой може да те научи? Ето. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. Кой е този чрез Него? Кой е този? И ти си мислиш, че тия хора, които правят такива служения, създават
на тия, които не са влезли в завет с Бога, място на прикритие, как се казваше, място, където да се скриеш от Бога ли? Не. Хора, много е страшно. Всички ние сме паднали пред Христа. И ако искаме наистина да живеем в живота на святост, на праведност и на мир с Бога, наистина трябва да оставим Святия Дух да ни положи в Христос и Христос да бъде наш и чрез благодата Той да ни възрастява, приятели. И да живеем според Божията воля. Там няма напъване. Там Иван не прави нищо от себе си. Там има хора, които живеят само заради Бога. Там не се напъваш. Там не се можеш да станеш християнин. Там си такъв, какъвто е Той, защото благодат, непрестанна благодат се излива върху тебе. Непрестанна благодат. Защото това е заради Христос, не заради самия тебе. Ти участваш в един вечен живот, който ти е даден по благодат. Казва Исус, вие не сте мои, защото не чувате и не можете да ме следвате. Няма човек, който да не е се отказал от Бога. Ама аз го приех. Не. Приемането не е твоето разсъждаване. Приемането на Бога не е нещо, като ти си мислиш, че е дошло време за тебе. Но авторитета на Духа на Бога да те притежава и да те има за винаги. Това е живот, който Той скъсва. Това падение, разкъсва го, унищожава го. Той не го помни. Искате ли да прочетеме? Нека да прочетем какво казва Новия Завет. Приятели, разбирате ли тази сутрин какво говори? Да. Това е много важно. Много, много важно, за да го разбереш. Ето заветът, който ще направя с тях след това, ни казва Господ. Ще положа законите си в сърцата им, ще ги напиша в умовете им и греховете и беззаконията им няма да помня вече. А където има прощение за тия неща, там вече няма принос за грях. Това е Евреите 10 глава. 16 стих. Защо казвам, че ние, Бог позволи така, че след ранната църква, че след църквата, която апостолите бяха там като авторитет със Святия Дух и водиха управлява, църквата да падне пред Христос. Защо позволи? Защото те пожелаха един живот без Святия Дух. Един живот без благодата на Христос. И падна цялото човечество пред Него. Падна. Ще го разберете ли, хора? Ние паднахме пред Христа. Четохме Христа за нищо. И придобихме други неща в името на Христа. Само да оправдаем мотивите на нечестивото си сърце, хора. И може ли този завет да задейства в живота ти? Когато сам ти помниш беззаконието си. Когато сам ти виждаш неправилните си неща. И няма с какво да ги измиеш. И няма с какво да ги покриеш. И няма как да ги очистиш. Всичко в тебе те боли. Защо е така? Поради падението на човека пред Христос. Но ние не се читаме така. Ние се читаме обратно. За нас нормално е света просто да ни притежава, а нормално е да кажем, че Бог е Христос. И двете неща са ни еднакво важни. И те, братя, ако имаме чрез кръвта на Исус като имаме чрез кръвта на Исус дръзновение да влезем в светилището през новия живия път, който Той е открил за нас през завесата си, реч плътта си. И като имаме велик свещеник на Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце, пълна вяра със сърца, очистени от лукава съвест. Бог на нито един не би позволил да си създаде нов завет с Бога. Ще ме чуеш ли? Нито един човек няма правото да се измисля християнство и по-човешки да поставя начина как Бог да общува с него. Неговият авторитет на Бога се нарича Исус Христос. И ако ти си паднал пред Него,
Не мисли, че можеш по-човешки да си създадеш християнство като заместител. Приятели, Святия Дух за това е изпратен. До вечера ще чета от Йоанна 16, 15, 16 и 17 глава. И ще видите авторитета на Святия Дух. Но тази сутрин искам да ти кажа. Ти си в падението, което падна пред Христос. Ти си в падението, което излезна от това бунт. Да приемат дървото на живота даром. Защото те не го искат даром, защото и не могат да получават даром. Те искат да го изработят, защото за тях това е важно. Да ценят себе си, да ценят пота си, да ценят кръвта си, която те дават в ущърб за Бога. Да ценят сълзите си, когато плачат заради Бога, Бог да ги вижда и да впечатляват Бога. Но не! Бог желае даром, което значи благодат, която идва от Святия Дух. А вие виждате, че сърцата ви са подобни за тази дума даром. Вие даром не може да получавате, защото страдате като получавате даром. Не искате така да бъде. Вие искате да дойде Христос такъв, който да ви направи важни, който да ви издигне пред човеците като господари, който да ви покаже наяве пред всичките, който да ви дава да вършите чудеса и знамения и хората да ви целуват краката и да ви дават пари, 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 богатства, славно име да се запише навсякъде, пустините да се говори за вас, навсякъде да се пише за вас. Мерзост пред Бога е това. Всички сме паднали пред Христос, защото няма човешко същество, което да угоди на Бога, освен Христос. Ще го чуеш ли тази сутрин? Тогава твоето християнство може ли да бъде фалшиво? Менте пред Христос. Бог го вижда. Говорим за Сина на Бога, хора. Не говорим за дървото на познаването на доброто и злото, а за дървото на живота. Едно второ падение, в което всеки човек е паднал и ядеме продукта на това падение. Ето го. Хаос, мръсотия, Содом, Гомор, навсякъде. Църквата са взета от тъмнината, защото Бог не обитава там, защото Святия Дух не управлява църквата си. Тогава какво спокойствие искате на душата си? Какъв мир искате, когато е положен мерзост царува тук на това място? Разбирате ли? Да. Паднахме всички. Кой ще ни дигне? Кой ще ни дигне от това падение? Само Бог. Ето, нямам сила, Господи. Ако Ти не ме въвлечи в тази благодат, за която говорим, като живот, като нов завет, като Бог, като Христос, кой да го направи това? Аз бях си направил религия за мене, която да ми услажда душата. Когато се страхувам да има нещо, което да ме кара малко да се страхувам, не толкова много. Когато съм гладен, да имам надежда, че няма да бъда гладен. Когато съм болен, поне да се надявам да не ме убие болестта. Когато нещо ми липсва, да го намерям по някакъв начин. Когато семейството ми не върви, да си... Но това е бунт към Бога. Това е твой живот, който е отдален от Бога. Това е бунт към Христос. Той не дава кръвта си така, защото някой решил, че има кръв пролята за него. Не, благодат трябва да има. Христос трябва да управлява живота и Христос трябва да бъде всичко в тебе и за тебе. Паднахме, хора. Ще го приемеш ли тази? За да има благодат в живота ти. Говоря на вас, приятели от Казанлък. Не знам колко разбирате това, което казвам. Но ти не можеш да влезеш в радостта на Сина. Не можеш да влезеш в радостта на Сина просто така. Ако не кажеш и не разбереш, че чрез религията си паднал. Някои хора ни питат, защо има второ кръщение? Дали не трябва да има второ кръщение? Защо бяхте някои от вас кръстени втори път? А в това учение не бива ли да бъдете кръстени втори път? Защото вие бяхте кръстени в човешка идеология и човешки закони и неща, които ви караха да живеете в бунт към Бога. И сега, когато Бог ви примири със себе си, някой ви казва, защо се кръщавате? Мътни лъжецо, как няма се кръщава, когато аз се нуждая повече от всичко от живота на Бога? Какво ми донесе ти освен повече бунт и непокорство и непознаване на Бога? Няма да ям с тебе вече, няма да пия. Ти излизаш против религията, против системата.
Вземи си яденото и храната и нечестието. Вземи си трапезите. Не искам да общувам с тебе. Аз имам Бог, който ми е достатъчен. Нищо не искам и никой не искам. Разбирате ли, приятели? Така. Паднахме. И защо Бог го позволи? За да остане пак славата на Христос. Амин. За да остане славата на Христос. Нито един няма правото да се измисля учение заради Христос. Нито един няма правото да се измисля благовестие, което като че ли да угажда на хората, но същевременно да ги държи далече от дървото на живота, който е Христос, и от праведника. Ако ти не го разбереш, ще си останеш с молитвата ти, с църквата ти, с думите ти, с суеверието ти, с нещата, и както сутринта майка ми казва, естествено майка ми по път, но аз нямам връзка с нея в живота Христос. Тя казва, много богове има, брат ми беше свидетел, много вярващи има, много, всеки избира как. Така е, защото всички паднахме в това, като че ли искаме да избираме, да си угодим на себе си. Вие цял живот търсите правилна църква. Мерзост е тази църква, която вие търсите. Търсете Христос, имате Христос. Амин. Ще чуете ли тази сутрин говоря за това падение, в което ти можеш да участваш и да го разбереш? Защото първото падение на Адам и Ева, ти влизаш в този свят, искаш или не искаш, но не го отчиташ. Ти казваш, някаква легенда еврейска, някаква приказка еврейска, и преминаваш. Но това падение, което бе дадено след ранната църква, беше заради всички, които не са евреи и евреи. За да се види, че те наистина са паднали пред Бога. За да се потвърди тяхното падение на всяко човешко същество по лицето на земята. Отрекоха се от праведника. Отрекоха се от царя на живота. Тогава как ти казваш, че твоето християнство трябва да съществува, когато Бог го ненавижда, защото е отделено от сина му? Денят и минутата и секундата, в която ти кажеш на Бога, Боже, препълнен съм с учение, препълнен съм с желание и намерение на моя човешки ум и моите желания и намерения. Ти ще се озовеш в позиция такава, която всеки друг трябва да ти послужи. И то ще започне да го прави с благодат. Знаете ли, че няма човек по лицето на земята, който да е готов да приеме Христос? Ще го чуеш ли? Няма човек, който е готов да приеме Христос. Той ни прави готови, защото Той ни съкрушава да ни даде благодата. Благодата е мерзост за нормалния естествения човек. Благодата е ненавист, мерзост. Той не я иска. Той мрази благодата, защото там е живота на Бога, там е всичко, което Бог управлява и контролира. Там е Неговата воля Христос. Там не си ти, там не е твоето велико нещо. Там е Христос всичко. Затова и много хора не искат благодата, но искат религиозни структури и поведение живот, само да го дадат на страха си за себе си и да го дадат на собственото си Евангелие, което те си създадоха заради себе си. Няма ли да бъде съсипано твоето Евангелие? Ще бъде. Няма ли да бъде съсипано твоето благовестие, което издига човекът, ти или някой друг? Ще бъде в името на Исус. Защото никой няма правото да издига друг Бог, освен нашия, който е Христос. Разбирате ли за какво падение говоря тази сутрин, приятели? Падение, в което ти участваш или искаш, или не искаш. Стоиш там на вратата, аз говоря тук с микрофона, чуваш, влизаш в тази среда, там където, ако си наистина в реалния живот на Бога, тук хората ще слугуват заради Бога. Но ако ти влезеш през вратата и за 2 години се усъвършенствуваш религиозно поведение, ти ще разбереш. Ти си пак по Бога. По себе си ще разбереш. Виж сърцето ти, виж умът ти, виж желанията ти. Ти всичко личи, те показват какъв си ти, кой си ти, на какъв ум си, какъв път ходиш. Защо си мислиш, че би могъл да изглеждаш по-различно, ако си в бунт? Така изглежда човекът бунт. Човекът страхлив, под падение. Той изглежда бунтовен на Бога. Той се прави неща. От страх ще гади, от страх ще дава жертви, от страх ще се моли, от страх това ще прави, от страх ще ходи на църква.
Но той е бунтовен към Бога. Но човекът, който наистина се е възстановен от Святия Дух го достига с благодата на Христос. И този човек наистина започва да живее реален живот. Никой не е успял да избяга от това падение, защото Бог благоволи така. Щом не приемате сина ми, ще ви убива в падение. И паднахме всичките. И сега Святия Дух иска да избере своите си. Да ги прибере при себе си, за да дойде времето, в което Той да се върне, нашия Господ, и да вземе неговите си. Искате ли да живеете за това време? Трябва да излезете от това падение. Кой ще ви изкара от това падение? Което вие сами се вкарахте с желанието си за това, което вече говорих преди малко, относно света, относно сърцето, относно нечестието, компромисите, разните неща. Кой ще изкара от този религиозен лабиринт и структура? Святия Дух. Виждате ли защо проповядваме служението на Святия Дух? Защото Той единствено може да направи това.